Псалом Давидов, 62. Боже, Ти си Бог мой. Тебе търся от ранни зори. За Тебе жадува душата ми. За Тебе чезне плътта ми в земя пуста, изсъхнала и безводна, за да видя Твоята сила и Твоята слава, както Те видях в светилището. Защото Твоята милост е по-добра от живота, устата ми ще Те възхваляват. Тъй ще Те благославям в живота си, в Твое име ще дигна ръцете си. Като с тлъстина и с дървесно масло се насища душата ми и с радостен глас Те възхваляват устата ми. Кога си спомня за Тебе на леглото си, размислям за Тебе през нощните стражи, защото Ти си моя помощ и под сянката на Твоите криле ще се зарадвам. Към Тебе се привързва душата ми, Твоята десница ме поддържа. А ония, които търсят да погубят душата ми, ще слязат в земната преизподня. Ще бъдат поразени със силата на меча, ще станат плячка на лисиците. А царят ще се зарадва в Бога. Ще бъде възхвален всеки, който се кълне в Него, защото ще се затворят устата на ония, които говорят неправда.